Извинете хора за началото. Тук има Toxic Waste. Вижте? Аз съм отворил вече един. И сега ще го пробваме. Това ще е кисело. Научим се да го отворим. Като го отворя, ще се върна. Отвори го. Хора, сега ми става много кисело. Хора, това е много кисело. Ебли ги. Чао. Да, чао.